Ли са? Отсветих това Guardians of the Galaxy. Чакай. Да. Да. Искам да кажа, че повече няма да мога да снимам клипчета на Майнкрафт, защото ми преинсталираха компютъра и включително трябваше да изтрият Майнкрафт. И сега не мога да играя в същия свят, в който играх преди, и съжалявам, че съм по пижама. Малко не се съобразих, но няма нищо. Това не е толкова важно. Сега ще направя друго клипче. Да, и ще си кажа мнението за хората, които ме дразнят. И за всичко, какво ме дразни. Дразниш ме. Да, ще има заглавие, дразниш ме. Чао. Да.